Предаването продължава. Продължаваме и разговора с собственика на Локомотив Пловдив, господин Христо Крушарски. В България при първите слаби резултати обикновено, образно казано, изгаря треньора. Веднага се сменя треньора. Вие обаче не го направихте този път. Защо имате толкова голямо доверие на Воин Войнов? Какво ви накара да му гласувате въпреки тежкия момент? И какво го прави по-различен? Например, спомням си ситуацията с Едуард Търновсиан, който подаде оставка и си тръгна. Беше непреклонен и си тръгна. Какво този път ви накара? И Войнов беше готов да си тръгне. Илян Илиев си тръгна първи. Втори Едо. Трети аз два компромиса правя, трети не правя. Така че Войнов, първо, ние се познаваме доста добре. Знам неговия нрав, знам и характера му. Войнов е психолог. Той е доста полезен в този момент за Локомотив. Защото на Локомотив му трябва треньор и психолог. И той е съчетал и двете неща, и това ме накара да не направя грешката, която направих предишните два пъти. С Търновсиан и Илян Илиев. Да. Почитате го като грешка. Да. Аз можеше да ни приема оставката, защото договор на двамата беше, на Илян беше за 2 години и половина, за година и половина ли беше, да, година и половина, на Търновсиан беше за 1 година, но както и да е, човек като реши да не работи, по-добре да си тръгне, отколкото да стои и да не му се работи на работното място. По думите ви, господин Крушарски, да разбирам ли, че Воин Войнов е непоколебим в Локомотив Пловдив? Значи Воин Войнов ще е там. Аз няколко пъти съм го казвал, докато и аз съм там. Значи той има пълната моя подкрепа да продължи и да развива отбора. Между нас има това, което го нямаше предишните няколко години. Има комуникация. Значи, до сега нито един треньор не ми се обаждал да ми каже, ей, тук имаме това или нямаме това. Войната винаги ми информира кое как върви и докъде е стигнал. Войната се консултира. Той приема и съвети. Не е едноличен играч. Говорите ли вече с Воин Войнов за зимна селекция? Много нови футболисти ли да очакваме в Локомотив Пловдив и какви средства като собственик сте готов да отделите за нови попълнения през зимата? Значи ние в България имаме един проблем и той е доста сериозен. И това е точно този въпрос с селекцията. Аз не съм специалист в тази област с футбола, но от началото им казвах, че трябва да си направя план, да се знае как се работи, какво се работи, какво им трябва, за кога им трябва. Това до сега не се случваше. Сега мисля, че за тая година ще си направят плана, ще си знае се вече какво ни трябва и ще бъдат привлечени 4 основни футболисти. И това е всичко, което ще вземе Локомотив. Българи или чужденци? На къде се насочвате? В момента работиме на територията на България. Пустали сме пипалата. Има хора обикалят, гледат, защото ние пренебрегваме нашия пазар. Никой не ходи да гледа А окръжна, В група, Б група. Има си таланти навсякъде. Аз като гледам мача, вие сте гледали мача Стрелски спортист, там също има някои хора, които не са за подценяване. Така че мисля, че първо ще се огледаме на българския пазар, а скоро време ще изпратя Чавдар и Кузман в Бразилия да направят един бърз оглед, ако тук на нашия пазар не намерим нищо. Господин Крушарски, кои са змиите в клуба и как приехте онзи транспарант, издигнат по време на домакинския матч срещу Септември? В клуба змии, на терена мишки.
Ами, по-добре да ги питате тези, които са го написали. Значи, на терена действително имаше разводнение, имаше една летаргия, но мисля, че летаргията отмина, събудиха се и там нещата са решени. Аз за змиите говорих и в началото на предаването. Така че, кои са те, те си знаят много добре. Но смятате, че не са в клуба? Но да знаят, че и аз ги знам. Вече кои са. В едно скорошно интервю голямата легенда на Локомотив Христо Бонев сподели тревогата си, че ако критиките по ваш адрес продължат, могат да ви откажат от Локомотив Пловдив. Има ли такава опасност, господин Крушарски? Значи, главата ми е доста дебела. Кремикът съм работил и без каска. Така че доста неща са ми падали на нея, твърда. Аз мисля, че това, което съм казал в началото, аз съм цар. Да направя нещо и когато го направя, това го казва една моя инженерка, която работи на вече 27 години, и когато го направя, тогава да го зареша. Значи аз Локомотив още не съм го направил. Кажете ни сега интересни подробности за срещата с община Пловдив и има ли светлина в тунела, що се отнася за базите, идеята ви да строите нова база за детско-юношеската школа в Пловдивския квартал Траки. Докъде стигна тази идея? Тази идея вече е към финала. Тази идея може и тук в близките няколко дни да се реализира. Благодарение на това, което вече общината се обърна към нас лице в лице, правиха няколко срещи, тъй като аз на тези срещи не можах да присъствам, бях в чужбина. Правиха няколко срещи и вече нещата се изясняват. Тук гледам, че показвате... Това е проекта за... проекта за стадиона. Този там ще проект... има ли добри новини? Този проект го направих преди една година и нещо. Той е платен лично от мене. И проекта е едно бижу, което трябва да се реализира. Кога ще се реализира? И аз това го казах, дано да доживея, да взема концесията и да го видя това нещо готово. Близо ли сте до това да вземете концесията? Ами, мисля, че вече към края сме и за това, и за терена в Тракия. Трябва да стартираме. Терена в Тракия ще стане много по-бързо, защото там не се изисква такъв разрешителен режим. Кога планирате да започнете да строите там? Ами, по принцип, уговорката е следващата седмица да забиеме колчетата и да почнем да ограждаме. Ето новина. Още от следващата седмица. Но за това общината трябва да ни даде разрешение, защото ние без разрешение няма как да стане. Зададоха ли ви вече въпроси, имате ли пари, за да построите тази... Чухте ли такива въпроси? Не четете пресата, колко такива въпроси се задават. Значи, дали имам пари или нямам пари, това си е мой проблем. Аз това, което направих 4 игрища и сега на път да завърша петото, мисля, че си правя сметката добре какво мога и какво не мога. Защото първите два терена, три терена, т.е. четири терена се набълбуках добре. Сега си направих извода, направих си сметките и почнахме да си ги изграждаме на собствено стопанска сметка. Колко ще струва в края на нашия разговор, колко ще струва този проект за новата база на детско-юношеската школа в Тракия? Значи, ако говорим за пълното завършване на базата, тя ще е не по-малко от 6-7 милиона. Сериозна инвестиция. С изграждането на терените съм си направил 4 терена. 4 терена тренировъчни и едно изкуствено игрище. Значи там парите изобщо не ме плашат.
Наясно ли е Христо Крушарски, кой ще подкрепи на предстоящия конгрес на Българския футболен съюз? И смятате ли, че Борислав Михайлов ще има реален опонент за президентския стол? Аз мисля, че Боби си върши работа перфектно. И аз не обичам да бъркам в такива неща. Много път съм казал, по-добре си оправяме ние кошарите, а да не гледаме в торбите на другите. Защото Боби е направил и за детско-юношната школа много, и за българския футбол е направил много. Тоест, вие ще подкрепите, сигурен съм, че ще подкрепите Борислав Михайлов. Естествено. Той, плюс това, ние се познаваме от много години, така че... Как ви звучат кандидатурите на Наско Сираков и Любослав Пер? Вижте сега, тук малко това са през така пресилени неща. Доколкото познавам Наско, едва ли се би кандидатирал за президент на Футболния съюз. Те с Боби си имат приятелски отношения. И вие не вярвате на тези въобще информации? Това са клюки, които това се разнасят, такива партенки се хвърлят, за да се дига шум. Изчистено ли е всичко в Локомотив Пловдив, като заплати, премии? Ами, питайте ги тех. Аз казах, че от тук вече информация не се изнася и няма да се изнася. Това си е наш проблем. Когато си го има, ние си го решаваме и ще вървим напред. Господин Крушарски, благодаря ви за това гостуване. Христо Крушарски с по всички актуални и горещи теми, свързани с Локомотив Пловдив и българския футбол. Ще има ли нов шампион този сезон? Това забравих да ви питам. Сигурно ще да сме ние, пак ще сме някъде в шестицата. Това е целта. Да. Допускате ли, че Лудогорец този сезон може да изпусне първото място? Мнение на много от футболните специалисти. Това си е техен проблем. Значи да си гледат те как да си играят. Аз, моята цел е ясна. Шестица, Локомотив Пловдив в шестицата. Да. Още веднъж ви благодаря. Успех на Христо Крушарски и Локомотив Пловдив. Възходът на Славия в българското първенство продължава, уважаеми зрители. Днес белите спечелиха с категоричното 3-0 срещу Дунав Русе. Сега ви предлагаме репортаж от двубоя, както и най-интересните отзиви. Славия победи Дунав с 3-0 в матч от 12-я кръг на Първа лига. Стефан Велев откри резултата в полза на домакините още в 13-та минута. В 32-та Иван Минчев удвои преднината на столичани. Крайното 3-0 беше оформено от голмайстора на Славия Ивайло Димитров в 75-та минута. След победата белите се изкачиха на 8-мо място в класирането с 15 точки. Дунав остава на 12-та позиция с актив от само 9 пункта след 12 изиграни мача. Да, днес изиграхме много силен матч. Успяхме да спечелим 3-0. Моето мнение е, този резултат трябваше да е по-голем в нашата полза. Не успяхме да използваме много ситуации и положения в днешния матч, али окей, доволен съм горе-долу това, което показахме в днешния матч. И щом биеш 3-0 в матча, не мога да съм недоволен от момчета. Просто в моменти спадна концентрация и си пропускат такива ситуации, али момчета много добре работят на тренировките и съм убеден и това нещо ще се оправи. Усеща ли се така по-голямото спокойствие с облекаването, когато нещата върват по-добре, откакто когато беше дупката? Не, това е нормално. Ние гледахме и в моменти, кога беше трудно да сме спокойни, просто само по този начин можем да излезем нагоре. Тръгнаха сега резултатите, което е нормално, да е настроение по-големо и по-хубаво. Това, че Славия ще играе мачовете си тук на националния стадион, ще изиграе ли някаква роля според вас? Тук ще играеме, просто в момента нашия терен не е на стадион Славия, не е това, което трябва да е като тук на Васил Левски. Тук ще играеме до края на сезона. Ми да, казах и на ваши колеги, няма как да вземем нещо, като ни си вкарани това да го си абсолютно в наши първи и втория. Вече би 2-0 отбор на Славия заигра много по-спокойно. Липси, не знам какво имате позитивни, самия Реаз. От гледа точка на играчи. Еми самия Реаз го няма, Искандар Джарилов, който за нашия отбор 2 човека се случва много. Така, мисля, че това не е важният проблем. Най-важният проблем, че някъде се тренира да водим нормален тренировачен процес. Липсват и чистите положения, това ли всъщност е проблема пред Дунав?
И не, днеска така не можах да имам много положение, другите мачи имаше положение, днеска нямаше наистина. Днеска нямаме положение за гол, имаме едно или две, което е изключително малко. Бяхме по-добри отбор на терена. Мисля, че трябваше да победим с победите на резултат, но за нас е важна победата. Какво се казвате в съблеканията? Вече започнахте да записвате доста по-добри резултати и вижда се и доста голямо подобрение в играта ви. Еми, какво си казваме? Че трябва да продължим в същия дух. За нас беше важно да излезем от тази, да наречем, мини криза, която не можехме да победиме. Сега влезнахме в една по-добра серия и да се надяваме, че така да го държим това ниво и да побеждаваме. Какво се подобри в играта на Славия, за да дойдат и тези добри резултати? Еми какво, почнахме да вкарваме голове и да побеждаваме, така да не допускаме голове, защото в предишните двобои допускахме доста голове, което беше голям проблем за целия отбор. Тоест може да се каже, че психологически сте се освободили от кризата? Да, може да се каже, но то никога не е имало някакво напрежение, просто напрежението идва от течение на загубите, което е проблем във всеки един отбор. Когато губиш, губиш увереност, когато побеждаваш, добива самочувствие. Ще играете ли всичките си мачове от сезона тук на Националния стадион? Какво ви казаха на вас, тъй като се появиха такива информации? Доколкото знам, ще играме тук. От това знаем и ние, което и вие знаете. Как да коментирам, не знам вече какво да кажа. Абсолютно заслужено загубихме. Това може би не е най-слабия матч от началото на годината. В предишните матчове губехме, но не играехме толкова лошо. Нямахме късмет просто да вкараме, докато днес просто играхме слабо, наистина слабо. И мисля, че 3-0 беше най-малкото, с което се отървахме. Не знам, трябва да си правим изводите и нещо трябва да се промени, но не виждам какво и как ще се промени. Не можахме да надградиме над този отбор, който имахме миналата година. Мисля, че тази година отбор е една идея по-слаб. Но, пак ви казвам, предишните мачове създавахме положения, играехме, не играехме лошо, не мога кажа, че сме играли някакъв страхотен футбол, но играехме добре, докато днес просто, както се казва, ударихме дъното. И всички сме виновни, футболисти, треньори, ръководители. И всички заедно трябва да излезем от тази ситуация, колкото и трудно да е. Надявам се в следващия матч да се получи един добър за нас резултат. Изгражда се тренировачен терен вече така, няколко месеца. Но наистина в момента условията, в които тренираме, са по-лоши от миналата година. Не че миналата година са били страхотни, но сега наистина са много зле. Тренираме, когато имаме възможност, малки вратички, защото терена е малко по-твърд от тук, където сте вие в момента. Уважаеми зрители, отново прекъсваме за кратка рекламна пауза, след която продължаваме с скандала между Левски и Станислав Ангелов, с новините от ЦСКА София преди домакинството на Пирин Благоевград и спортните теми в нашето предаване.